Добро утро на всички. Започваме нов ден. Сега хлап топла. Митко се прече работи. Митко е в матрицата. Да, продължаваме с Митко. Аз се виждам днес с един мой близък приятел, Ваго. И ще покараме карти, може малко да снимам там. После ще взема малко молчето пак, да пазаруваме. Съм на Вал. И тъй. Започвам да работя и снимам с малко. Здравейте отново всички, пак сме тука. Бачкаме с Митко, той се правите бачка, да. Тука, Митко, какво правиш, бе? Бачки ще друг път. Аз се правих бачка в момента. Направих няколко рекламки тука. Чакай, да ги покажа. Какво правя? Ето видео снимам, бе. Ютубър ще става. Нищо не върви добре. Няма лъжа. Нито един от брандовете, дето рекламираме, не върви добре. Не знам какво правим грешно, че нищо да не върви добре. Странно. Ето, това е акаунта. Пуснах 2-3 рекламки с Flex Ads, CBO, Broad. И това е най-ефективният начин за тестване реално, без да губите някакъв капитал, защото ако подхване някаква реклама, подхваща, ако почне да губи тракшън, спрете рекламата и следващата започва да спендва и така разбирате кои са ви печелившите реклами. Часа е колко? 11:30 вече. Малко късно станахме днеска. Но все пак свършихме работа за началото на деня. Чакаме е Бахтияр да дойде, ще хапваме. И после ще ходим на фитнес и малко ще снимам там. Отиваме към Фантастико. Митко ще да яде. Аз ще ходя на фитнес. Той е жена и няма да дойде на фитнес. И ние с Бахтияр малко пуш днеска. Мога да снимам, мога да не снимам. Ще видим. Малко ми е зле, ама ще го правим. Айде, се чуем после. Фантастико сме. Който там чака, се вземе храна. Нещо паднал днеска, но все пак трябва да правим тренировката, да свърши още работка после. Бахтияр ще присъда време. Отивам сега среща с него и да направим топ тренировка. Ще е супер. Вите, говори малко. Кажи сега какво занимаваш, ти малко да се запознаем с хората. Имам бизнес в производствената сфера на МВР. Лъже, кажи сега днес какво правиш? Занимавам се с програмиране, цял ден програмиране. И това главата ми е AI. Бахтияр, tell us, so what's your occupation and what do you do for work? I sell cows to USA. I send them in ships. I make like, I don't know, like 45K a month. I can show you if you don't believe. They sell cows, sheep, chicken, so everything that you eat about protein is coming from me. Не му вярвайте. Само лъжи. Продължаваме с влога. Какво ще ви кажа, като се пострижим, че ставаме по-хубави. И от фитнеса ще видим пак. Постряхме се, станахме по-хубави. Или по-грозно. Бахтияр същия грозник. Митко той стана по-лъв. Отиваме към фитнеса, първо ще хапнем нещо от Фантастико, това какво прави глупака. Бързи въглехидрати. Да заредим малко мускулите. И отиваме да тренкаме. В София ли сме? Къде сме? Вижте къде обикаляме. Всеки момент може нещо се струти. Някое дръвче да падне върху нас. Поне има такива хубави местенца, малко чист въздух да подишаме. София, че с тия коли какво да стане? Тримата мускетари. Много често ще не виждате темата във видеята, може би. Защото Митко може и по-малко, че не го пускат от Пловдив за вързане малко. Като идва насам, ще го снимаме. Отиваме към Титаниума. Ще направим една хубава тренировка. Ще тренираме малко гръбче, малко бицепс. И Бахтияр иска да тренира малко това. Как скаха, бе? Exactly. Calves. Exactly. Че са му били слабички. Да. Айде, ще се видим след малко. 75 years later. Малко Титаниумче. Створи нещо ново, не знам кое. Не знам дали те само Арнолд, само не пише нищо. Сигурно има храна на Арнолд. We strong. Ус.
Машина. Казвам ви, ето е направя обед. Всеки път като тренирам с него, направо ви казвам, ми се разказва играта. Какво му видите. Дай Митко. И аз, ако не го направи си гей, правя момче. Направо убийственска дива тренировка, всичко топ. Имаме някакъв комплейнт от някакъв клиент, че не сме пратили поръчката, по-скоро тракнем номера. Трябва да видим какво става. Иначе, фитнес ще отиваме, оправяме се малко вечеря и после започва пак работа. Вече се пуска нов продукт да се тества. Ще ви покажа колко е процеса. Не точният продукт, но ще ви покажа процеса и да видим дано какво хване. Приятели, малко се забравих да снимам. По-полай спаса, свършим батерията в фитнеса. Сега ще ходим да хапнем нещо с клиентянци, ще се оправим. И може би да купим нещо. Ще отидем седем малко по горадка и ще хапнем какво ще няма. Да приключим деня. Беше дълъг ден, не свършихме чак толкова много работа, но все пак свършихме някакви неща. Имахме разговор с Stripe. Надявам се да ги получим тия пари накрая, че ще ни трябват. Забравих да снимам от горадата, забравих да снимам повече от мола. Прибрах се вкъщи, в момента лежа и съм пак с лаптопа. Пускам реклами за един от брандовете, с които работя. И е време за лягане. След като ги пусна рекламите, затворя лаптопа, лягам. Че утре пак не чака дълъг ден. Благодаря ви, че гледахте видеото. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, ако ви хареса. И продължаваме напред. Очакваме в следващото видео. Айде!